Забелязваш ли как броят на ходатаите намалява? И как броят на проповедниците драстично се увеличава? Забелязваш ли как на никой не му харесва там, в пролома? А на всеки му харесва горе на амвона. Виждаш ли това? Аз да. Борба за власт. Борба за амвона. Имат глад и жажда за служение. Но не какво да е служение. Такова служение, видимо, там на сцената. Там отпреде. За да виждат от високо, за да чуват аплодисментите и да получават комплиментите. Да все едно са за тях, а не за Бога. И така просто забравят какво всъщност правят. А някой ден ще отговарят. Да, почти всеки иска това служение на амвона. Но малцина са истинските избрани от Бога. Защото не всички стават духовни родители и духовни наставници. Малцина плащат тази цена, защото е твърде висока. За тях няма работно време. Те не са само да говорят пред амвона, но да изграждат служители за Бога. Не са поставени само да говорят пред амвона, но и да обучават хора как да влизат в пролома. Та когато излезнат на амвона, да знаят, че те са слуги на Бога. Знам едно. Преди да бъдеш помазан за амвона, трябва първо да престоиш дълго в пролома и да познаваш Бога.